И добре дошли във вторият епизод на Сглобяваме Лево Нинджаго. Само че в пакети, разбира се. Днес е втората част, където ще строиме Арин и един призрачен дракон, който го чака с нетърпение да го нападне при местоположението, наречено кладенецът на душите. Не само това ще отваряме. В този епизод може да отворим и карти на Clash Royale. Така че, това мога да го оставя за следващия клип или за днешният клип. Така че, ударете един лайк бутон, все пак, на старият клип, който съм го качил, и на сегашният, който ще го кача след минута. Знаете си работата. Лайк, subscribe и ударете камбаната, за да получавате известие, когато кача нов клип. Бонус видеята ги получавате още на обяд към 2-3 часа, може по-рано и по-късно. Нека да се мятаме към клипа, без да губиме време. Следващата работа е да отделя всяка част, ще я направя с бърз апдейт. След минута идва. От една страна сложих отделно фигурките, от дясната страна, за по-лесно. Другите части са при мен, тъй като в момента само да погледна. Мама мия, той напру като географска карта. Да започваме. Не, чакай. Да започваме. Ще изчакате да сложа телефона, докато записва. Бърз апдейт. Момент. Продължаваме да строиме.
След малко идва. Готово. Колко стана? 5 минути до края. Готови сме с кладенеца. Ето как изглежда по принцип. Започваме следващата работа с фигурките. Повтарям, ще ми е трудно с една ръка да снимам, така че оставям телефона на секцията да снима. Готов съм с фигурките, също така и с кладенеца на душите. Момент да покажа пред камерата. Ето как изглежда Арин. Зад него виждате все пак кладенеца, който е с диамант, който действително с 2 диаманта идва. И един дракон, който е буквално пазител на кладенеца. Оръжието на призрачния дракон го направих малко по-интересно с последния диамант, макар че мога да му направя апгрейд на оръжието с друг накрайник на върха. Така че това бях аз. Видяхте как сглобих сандъка. В общи линии на майтап. Видяхте как сглобих Арин с призрачния дракон, заедно с кладенеца. За последно малко е трудно. Кладенеца също знаете, че има и кофа закрепена. Може да сменя някои неща там. Надявам се да ви е харесал клипа. Това бях аз, Влади. Очаквайте следващата част, която ще отваряме Clash Royale карти. Последно, но не по важност. След този епизод ще го кача с картите. Аз бях Влади. И до нови срещи. Ще се видим на следващия клип.